наш екип, читателите на Хари Потър, преводачката и кучето на Хагрид, Пухчо. Всичко това се събра най-ненадейно един ден на хълма край Мала църква в Рила. И какво, това беше моята изненада, когато децата, а това са само част от тях, бяха около 5-6 деца, поне две от тях носиха на разходката си на хълма ето тези томове на Хари Потър. Най-различни, по-малките и по-големите. Това са различните издания. И така станахме приятели. И от тогава се виждаме, разменяме си книги, подаряваме си, четем си и се радваме. Тайната обаче се оказа, че майките на повечето деца са чели първи Хари Потър, когато при първите издания, и след това са ги предали на децата си, което представете си каква радост е за преводача две поколения. И какво ще кажеш ти по въпроса? Ми, Хари Потър е една от нашите най-любими книги, защото е пълна с приключения и чудеса. И за мен беше така, ще продължа. И за мен беше така, когато се започнах, мислих си, че ще превеждам някаква детска книжка, защото ми беше омръзнало от сериозни и тежки книги. И попаднах на, може би, най-тежката и сериозна книга в живота си. Но най-голямото удовлетворение е, че толкова поколения деца и толкова преиздания се радват с тази книга, независимо от нейния генезис, как започна издателството, смелостта на издателството и доброто му желание да го направи за децата и прекрасното попадение да мога да работя с този много-много прекрасен човешки материал. Това беше все едно моя живот. Все едно описвах живота си от детството си до вече така срещите с трудностите в една държава, в едно зряло съществуване, както става вече от затворника от Азкабан нататък, което ми е любимата книга. В нея има много мъдрост, много тъга. А вие какво харесвате? Кои са ви най-любими? На нас една от най-любимите ми книги е първа част, защото Хари Потър тогава е влязъл в замъка и нищо не знае и много се очудва. И са преодоляли заедно с Хермайони много опасности. И тя ни е една от най-любимите. После ни е трета част, която е затворник от Азкабан. И на мене. Седма част, която е даровете на смъртта, седма първа и седма втора. И тя е доста страшна. И петата част, която е Орденът на Феникс. Всичките части са ви любими. Да. А освен прекрасните моменти, които всъщност съвпадат с живота, както в черната му страна, като говорим за смъртожадните, като говорим за съдбата на най-добрия приятел на родителите на Хари Потър, но интересното е, че хитроумната карта, за която аз не подозирах още, когато я превеждах и се мъчих как да я опиша, се оказа всъщност днешния какво? GPS, обаче, който не показва обаче конкретни хора. Така че почти всичко, което е описано в тази книга, става в живота. А магиите за мен са просто една метафора на съществуването човешко. Това, което бихме искали да ни се случи, магиите, така наречените магии, защото за мен те всъщност не са магии, а са житейски ситуации, показват какво човек би искал да направи и ако да би могъл, би го сторил. Така че много благодарим на кого? Гого Мишо. И на тяхната майка, че им ги е запознала с тези книги. И най-вече благодарим на Джоан Роулинг, че се е сетила да ги напише.